Здравейте хора, днес ще играем Mortal Kombat X. Само да зареди. Нещо не иска да зарежда. Ще спрем малко на пауза, докато зареди. Съжаляваме за краткото прекъсване. Само и тук трябва да зареди. Изчакайте за малко. Ще се наложи пак да спрем на пауза. Съжаляваме пак отново за краткото прекъсване. Както знаете, Mortal Kombat почти е най-известната игра. Вие сигурно много пъти сте играли, но това ми е първия клип с нея. Ако ме търсите, канала ми е Велизар Волевски. Пишете и ще ви излезе. Ето го Скорпион и Съб-Зиро. Само да ви кажа, Mortal Kombat не се препоръчва за по-малки деца от 10 години или от 8 или 9, но никога не давайте на малки деца да гледат с вас, ако сте с такова. Защото Mortal Kombat, както знаете, има много такова, все едно те убиват, такива други, както това видяхте ли, ето това. Тя е известна с екшън. Според вас, кой ще победи? Според мен Скорпион. Гледайте сега. Аз това най-го харесвам. Ето го Скорпион. И за това ви говоря. За това ето го Съб-Зиро. Сега чакайте, не. Този бос е много силен. Сега ще намерим. Винаги ще ви таковат такива. Взехме Солд блок. Само че той е много силен този. Бос Котъл Кашън. Ще смени с Серкент. Точно на време. Добре не стане, ще сваля с Сурланд. Ама като гледам, точно ми дойде за главата да му оцеля. Добре, сменям се с Соня Блейд, защото тя ми е най-силната тук. О, зашеметяващата хватка. Гледайте сега, тук е екшън. Вижте колко деймиш му взехме. Хора, видяхте ли? Добре да се сменим, защото не искам Соня Блейд да ми умира заради този бос. Аз ако го бия, ще стане чудо голямо, но за съжаление малко трудно ще го победим. Е много гана хватка, ама нищо. Добре, сменям се с този. В главата. Точно. Още малко ми остана, много малко, ама много, докато го убия. Още само малко. Не може, това няма да е нормално. Не! С 300 дяволи! Защо? Защо? Мъртъв съм, хора. Нямам шанс с този. Защото той ми е най-слабия. Само един удар. Още малко. Още малко. Много малко. Не! Защо? Защо ме уби? Бях на косъм. Опа, бъгна. Убиха ме. Ще полудея. Извинете за това. Пак ще се пробвам. Мили Боже. Изпаднах в депресия. Защо ме би толкова малко бях и щях да го победя? Извинете.
Лошо ми стана просто. Този бос е най-силния, само да ви кажа. Трудно се побеждава. Скорпион, един приятел го гледах, аз знам как да го победим. По принцип аз много пъти съм играл, но само да ви кажа, ако ме убие, сигурно ще ме убия отново. С Соня Блид, моя човек, ще го... Не искам да умира. Не! Удари ме няколко пъти. Добре, с чудовището се пускам с Суарин, който умря миналия път. О, мъртъв съм, ужас. Добре, той ми го убиха, но чудо голямо. Ама, защо? Този човек е много гаден. Трудно ще го убием, но ако ме убият, трябва ми шеметното това. И ще успея. Ето сега. Дано да го убия. Защо така? Добре, нека ми го убия. Ще се пробвам с този пак. Ама умрях, но карайте. Колкото се може по-бързо да го убия. Това ще е голямо нещо, ако го убия. Уби ме, но карайте. Хора, това е края на нашия клип. Ако ви е харесало, абонирайте се или напишете по един коментар.